Вчера в двора на училище Паисий Хилендарски в Каблешково се разиграл истински екшен. Рано сутринта цяла циганска фамилия нахлува в сградата и започва да налита на бой на охранителя Петко Георгиев. Причината според тях, седмокласникът Андрей Асенов бил пребит от пазача на училището. Той каза: майко, охраната много ме наби, вика, закара ме на едно скрито място и почна да ме наби. Защо? Защото не е почистил двора от тривата. И той се отказа да очисти и той го е набил. Версията на охранителя обаче е съвсем различна. Според него момчето, 14-годишният циганин, редовно закъснявал за час. Според правилника на училището той няма право да пуска децата, които не идват на време на училище. Момчето се е досало и че охранителят не му дал да си купи закуска от лавката. И след това дойде цялата рода циганти и стана. Посегнаха, удариха ме. Къде ви удариха? В лицето. От тук ги избутах вече навънка, да няма панера в двора на училището, зад оградата и те се пръснаха. Това е. Тоест не сте ударили детето? Не съм го ударил детето. От ръководството на училището заявиха, че и друг път седмокласникът се е държал арогантно. Ученикът е проблемен. Той редовно отсъства от учебни занятия, нарушава дисциплината в класа. Държанието му е наказване на педагогически съвет миналата година, но това не му влияе. Целият педагогически персонал застава зад охранителя. Вече се събира и подписка в негова подкрепа. Много добър и много откровен човек и точно всичко си върши работа с миналата година. Толкова добре си навършише работа тази година отново, обаче явно самите роми са си наговорили нещо, а така не трябва. Тепърва полицията ще установява кой кого е бил и каква точно е причината за саморазправата в училището в Каблешково.